И така, клуб Неделя продължава няколко минутки след 16 часа в този продължаващо да вали следобед на 7 април 2013 година. Затова пък аз продължавам да имам много интересни гости в студио 6 на Радио Пловдив. И сега приветствам с добре дошли в студиото Мария Ризова и Стюарт Макалок. Правилно ли? Да. Здравейте. Здравейте. Здравей. Вие сте замесени, бих използвал тази дума, в един много любопитен, поне за мен, проект. Поне така ми звучи. Всъщност Мария ще превежда така в ефир, както се казва, симултантен превод, за да не губим кой знае колко време. Да. Actually, we are involved in our next project. Който проект се казва Гласовете на Шандон или Гласовете на Пловдив. Така и не ми стана ясно, честно казано, защото го видях в два варианта. Гласовете на Шандон, но ние го удължаваме, защото сме партньори, предложиха ние от Корк да сме техни партньори по този проект и Пловдив също да даде своя глас към проекта. Чудесно и ето ви достатъчен повод да ви поканя в клуб Неделя. Да започнем от там. Какво представлява проектът Гласовете на Шандон? What is about this project? The thinking behind it, it's three partners, three international partners from France, Ireland, and us in Bulgaria. And the idea is it's a community arts project where we hope to get upwards of 1,500 people to make a flag. Идеята е да се включат три страни, Франция, Ирландия и България, и да се включат също 1500 души в продължение на подготовката и реализацията на проекта. Това ще се случи на 15 юни, но цялата подготовка е в формата на workshopи и репетиции, защото има и хорово изпълнение. Които ще се случват в България. И в България, и в Корк. Добре, защо гласовете, а не флаговете на... Гласовете, защото ще има хорово изпълнение. Да. Флаговете също са начин на изразяване на идеи. Песента, която ще се изпълни, темата е за гражданската позиция, за активната гражданска позиция. Да, ние ще си поговорим и малко по-късно в предаването и за песента в детайли и така нататък, но чия беше идеята, така, кой беше главният виновник застанал за подобна, наистина нестандартна проява? Who was the initiator? Who initiated the project? The guy that initiated it is a guy called Didier, a French guy, who is a very famous street artist. He ran a company called Royal Deluxe. Дидие Галот Лавали е виновникът да се случи този проект. Той е зад концепцията. Той е много известен стрит артист във Франция и е основател на Royal Deluxe, компания за стрит арт, която са правили много интересни неща. Например? Some example about the Royal Deluxe. Royal Deluxe, they've been going since the 1970s in one form or another, but they do massive street performances. They build huge puppets, so like maybe 20 meters high, and operated by lots of strings and people. Take about 30 people to move this puppet. Тя е основана в 70-те години на миналия век и те правят огромни кукли, които се движат, да ги наречем условно кукли, които се движат с сложни механизми от хора и други пневматични устройства. Вътре има... Наистина много интересно. Що се отнася до знамената, какви знамена ще бъдат в крайна сметка това? What about the flags in the project? Well, the flags, the idea is
It's going to be a 3-month installation in a place called Shandon, which is similar to the old town here in Plovdiv. And the idea is to get a whole cross-section of the community to make a flag which is kind of like a graphical representation of themselves, you know, so what is important to them. Значи идеята на флаговете е да се включат от една от общност в стария град Шандон на Корк. Това е идентично с нашия стар град тук. И всеки да изработи своят индивидуален флаг и да сподели значими за него идеи, мечти. Именно това е гласът на всеки участник. Той спомена за изразяване чрез този флаг, за себеизразяване. Възможно ли е един флаг да изрази същността на един човек? Do you believe that it is possible just one flag to represent and you to express yourself just through one flag? Through one flag? Well, I mean, it's not an easy project to do because just boiling your whole personality down in just one image is difficult. But yeah, I think it's possible to do. And judging by the results they're having in Ireland already, because they started a few months before us, some of the flags are looking really interesting these days. Действително е трудно чрез само един флаг да сведеш до максимум нещо, да кажеш много значимо, да изведеш от себе си, но това вече се е случило преди 1 година. Това е 2-та година реализация на проекта, продължение, и резултатите са добри. Чудесно. Сега ви предлагам след така първоначалния штурм на темата да послушаме малко музика, след това ще влезем в подробности за това, което ще се случва конкретно и тук в нашия град. Вие слушате Клуб Неделя в ефира на Радио Пловдив. Августина Петкова избира страхотната музика в този отрязък на дъждовния следобед за вас. Аз пък съм Момчил Христофоров и в студиото разговарям с Мария Ризова и Стюарт Макалок за проекта Гласовете на Шандон и на Пловдив изобщо. Много интересна инициатива. Нека сега да влезем малко в подробности. Какво в крайна сметка точно ще се случва в града на Тепетата във връзка с тази инициатива, от която вие сте така на много сериозна част. And what exactly will happen here in Plovdiv? Разбира се, и кога. And when? And when? What about all this process? Sure. Well, the project kind of leads up to the 15th of June, and we're going to have a live broadcast from Shandon here to Plovdiv. A live screening kind of thing. So as the flags are raised in Shandon, we can see it here. На 15 юни ще се издигнат за знамената, по-голяма част от знамената на кулата в Корк, в Шандон, и ще се осъществи излъчване на живо тук в Пловдив, като по-малка част от знамената пък също ще бъде същия ден монтирана инсталация от тях, и на мястото на инсталацията ще се прожектира и ще се направи жива връзка между двете събития. Тук в Пловдив са самите workshopи. Workshoпове ли? Да. Как всъщност? Workshop е много хубава дума. Искам да си я запишете, за да ми кажете после. Работилници. Да. Работилници е много хубава дума, но workshopи също ни отстъпва по нищо. Да, започват във вторник другата седмица. Чудесно. Виж колко сме не може актуални. В момента да кажем цялата програма как ще бъде, но със сигурност на 13 и на 14 в залата на художниците ще има от 11 часа на улица Гладстон 32. Те са подходящи за деца и възрастни, деца около, но не по-малко от 10 години. Тук си говорихме преди малко, извън ефир, разбира се, за това, че в крайна сметка Стюарт, кажи му, че много хубаво говори английски. You talk very well English. Yeah, I talk great English. Казвам го така малко да разведрим нещата, но съвсем наскоро, буквално преди дни, гледах един любопитен филм
от едно киносъбитие София Филмфест, което се случи наскоро в Пловдив. Филмът беше шотландски. Ами извинявай, обаче нищо не ми се разбира на тия хора. Как се случва тази работа? Я ни обясни сега. Пък на тебе всичко ти разбирам. Не се хваля, нали? Просто тебе хваля. Scottish movie, and he wondered why he can't understand the language. Well, this is it. They're Celts. Yeah, it's very close links between Bulgaria and the Celts. Обаче той казва пък, че връзката между българите и келтите е много близка. Той казва, всъщност те нали са келти, шотландците. И ние сме келти и въобще. Не трябва малко повече да се разбираме. Всъщност, да, явно, обаче не се получава специално с шотландците, поне на мен не ми се получи, имайки предвид филма, но както и да е, нека малко по-сериозно наистина към проекта. Тук няколко пъти се спомена думата Корк. Това е град в Ирландия. Добре, какво е общото между Корк и Пловдив? Какви са различията? What is difference and the similarity between Cork and Plovdiv? There's a lot of similarities, but there's one big difference, and that's the weather. In Ireland it rains pretty much every day, but then again today it's raining. But in terms of the similarities, Plovdiv and Cork, they're about the same size. They're both the second city. They're both the city of culture, and in fact in 2005 Cork was the European city of culture. So there's a lot of similarities. Стюарт вижда много общи неща между Пловдив и Корк. Единствено времето счита за различно, нали, там много вали. Както Пловдив, така и Корк са втори по големина градове. Те са градове с много богата култура. Също какво ще е? What more to say? They're about the same size. Да, еднакъв мащаб като градове. Какво така му харесва в атмосферата на Пловдив? Какво му напомня за Корк? И за това ли всъщност избра Пловдив за така своя дестинация? Не знам доколко е постоянна. Is it the reason you to choose Plovdiv to live here? Because Plovdiv is similar like atmosphere. Kind of. I came here. I knew I wanted to move to Bulgaria, and I came here and travelled around a few cities. And when I came to Plovdiv, pretty much within half an hour of being here, I knew that this is where I wanted to move to. Because I like it's a beautiful city. There's so much history and everything around. It's lovely. So my mind was made up as soon as I got here. Всъщност той по-скоро като някакво чувство още в първото му идване е решил, че ще остане тук. Защото била и на други места и други градове, но още преди да прави преценки, просто самата атмосфера го е грабнала и го вижда красив. Да, така се случи с повечето от нас всъщност, които по някакъв начин сме пришълци в Пловдив. Нека сега обаче да обърнем внимание на Мария, ти да ни разкажеш малко повече за арт-машината. Каква е дейността й? Какви са целите? Арт-машина е млада. Тя започнаха, нещата се оформиха като идея през 2010. Тогава Стюарт организира първия проект. Всъщност той участваше в Нощта на галериите и събра няколко доброволеца. Ние бяхме няколко доброволеца по този проект и реализирахме птиците, което беше на бетонния парапет. Той сега вече не съществува, около Римския стадион. По-късно вече ние решихме, че можем да продължим в тая посока. В много от проектите бяхме подпомогнати от наши приятели, които участваха доброволно. След птиците направихме голямата книга. Интересното е, че във всеки един проект нямахме абсолютно никакви проблеми с спонсорство, единствено за материали.
всички материали, които ни трябваха, ни бяха предоставени и така стана по-лесно да ги направим проектите. Голямата книга, тя е в момента в детския отдел на библиотека Иван Вазов. Те ни предоставиха място там да работим. И сега е там за публиката. След това през есента отново участвахме в нощта на музеите и галериите с космонавта на Пловдив. Това е така значително уникален. Той много си го харесва този проект. Стюарт, what you can say about the Plovdiv Spaceman, your kid's dream? I've always wanted to make a spaceman, and I wanted to work with a material which not many people work with, and I wanted to make something light and plastic. And we developed this way to join plastic together with heat and just made this huge spaceman. He was 6 meters high. It was a nice thing to do. Ние през цялото лято го правихме. Той беше направен от найлон, който беше залепен чрез нагряване. Беше голям 6 метра. Успяхме да го надуем пред общината, сградата на общината. И даже имаше светлина, цветна светлина. Ставаше много красиво. И така Стюарт реализира една детска мечта. И не случайно му е дал име космонавт, не астронавт, както децата го наричат. Да се върнем на проекта Гласовете на Шандон, на Пловдив. Каква ще бъде кулминацията на този проект? Опитвам се да си го представя, между другото. Издигащи се флагове. Там е също много красиво. В Корк ли? Да, защото това е една от най-високите точки на града. Очакваме да ни покани в крайна сметка да видим Корк. Да, ние се надяваме, защото ArtLink, които са тази организация за обществени изкуства, те са с 20 годишна история и проявиха голям интерес към българската култура и така само устно дадоха така изразиха интерес да продължим да правим нови проекти заедно. И ние се надяваме така да се случат тези неща. Надявам се и аз да се случат и ви го пожелавам от сърце. Сега още малко музика, след което продължаваме нашия разговор. Нека си вали колкото си искали, да си продължаваме в студиото нашия любопитен разговор с Мария Ризова и Стюарт Макълок. Като се запознах с информацията за този проект, ми направи впечатление един израз, а именно, че това е, визирайки проекта, тържество на различните общности в Корк, национални и европейски. Какво за вас значи тържество на тези общности? Можем ли така да го поясним по някакъв по-лесен начин на слушателите? Този текст, той е представяне на тази идея в Корк как се случва и съответно е съотносимо идея и за тук, защото хората са еднакви навсякъде и единиците в една общност правят цялото. Всъщност този проект Гласовете, да го наречем за кратко, той се развива в рамките на една програма на ArtLink, която се нарича Амиако. И тя е създадена преди 5 години на базата на точно тогава, когато Корк става културна столица на Европа. И тази програма основно изследва процеси и взаимодействие на градската среда, на артистичните намеси в градска среда. Много добре ми звучи артистичните намеси, добре. Идеята е да се даде възможност и на хора, които не са експериментирали и не се чувстват артисти, но имат любопитство и смелостта да опитат, да видят всъщност какво могат да направят. Чудесно, но все пак като говорим за общности, един такъв въпрос. Може ли различни общности в нашето съвремие да споделят, такива, които споделят различни идеи и в крайна сметка това да не ги прави врагове, а напротив да ги обединява? Как мислите? Ние това сме го усетили и когато правихме проектите, защото съвсем неформално хората от
от различни социални прослойки, различни възрасти и прочие се включват и започват да си общуват, докато създават нещото във връзка с проекта. И това е един много уютен климат, особено когато става въпрос за приятни преживявания, за една обща идея как да се реализира. Много уютно пространство, където те неформално да споделят и проблеми. И така се скъсява дистанция. Ето, ще дам един пример. Когато транспортирахме едно ВЛПП, за да направим един наш друг проект на големи животни в парка на градската градина, един от работниците каза: а не можете ли да направите нещо и за нашите, имам, казва, приятели в детската градина на глухите? Така се изрази човека. И аз казах: това е страхотна идея, ще мислим. Затова и ние наистина искаме да направим нещо. Вече даже имам идея как можем да направим нещо. Супер. Ето как, давам един пример как хората започват да се опознават повече. Супер. Кажете ни, разкажи ни ти или пък и двамата за други ваши проекти. Вече случили са в Пловдив. Така няколко думи, за да придобием по-цялостна представа. What you can say about other projects, our projects here? Something what you want to... What, future projects? No, the projects that we've done. Happens, yeah. Well, I think the animals project, we did it, we weren't really sure, this is the wildlife project, we weren't really sure how it was going to go, and we made 50 of these animals, and we were thinking the day before, you know, I don't know if anybody's going to come to the park, you know, I don't know if people are going to paint them, and to be honest, they were all painted pretty much instantly, you know. There was lines of people waiting to paint them, so we could have easily made 200 of these animals and there still wouldn't have been enough. Basically what that tells me is that there's a real need for community arts here in Plovdiv and Bulgaria, everywhere, for people to be able to come and do something creative in the public space, you know, rather than having to go to a private place to do it. They can just walk through the park and paint something. Проекта за резерват на дивите животни в Пловдив беше реализиран тук в градската градина и когато го организирахме, много се съмнявахме дали ще имаме достатъчно участници и публика. How many animals we made? We made 50. Направихме 50 животни, но те бяха в различни видове. Имахме мечки, тигри, кучета, котки, слонове, жирафи в реален размер, което беше много интересно за децата и особено около слона се събираха около 10 дечица. Това е пак един така неформален, приятен начин хора от непознати да се срещнат, защото нали, майките, бащите, близките, всички заедно около децата, те нямат това чувство толкова развито за формални отношения и неволно събират хората около себе си. И нашите първоначални опасения бяха дали ще имаме достатъчно хора, но в крайна сметка може би около 300 човека, не по-малко от 300 човека като цяло се включиха. Беше наистина радост за очите. Времето беше хубаво. Единствено от времето зависихме, но харесва ни и Стюарт казва, че действително виждаме една нужда на хората да им се случват такива неща, да им се предоставя възможност и ние искаме да правим още такива проекти. Добре, той спомена между другото преди малко, че Корк е била културна столица. Живее от няколко години в България, живее в Пловдив. Стюарт, кажи ни, според теб, надявам се, че си в нещата, има ли шанс Пловдив да стане европейска столица на културата? When you we've been in Cork and you know all this about the Cork applying and the process about the Cork city culture, and do you think that Plovdiv has a chance to become culture capital? Yeah, I think so. I think I've been following it quite closely because obviously it does interest me, and
Yeah, I think Plovdiv has a good chance. I think the important thing is though is to not concentrate on any one particular niche or genre of art, to try and or culture, to try and keep it as widespread as possible, and make the application unique. You know, I mean, that's how Cork got it, because it is a unique city in itself. So yeah, I think Plovdiv has a good chance compared to the other cities in Bulgaria, and I hope it gets it. I really do. Стюарт е оптимист относно Пловдив, защото каза, че Пловдив си е и уникален и в това отношение има голяма преднина в сравнение с другите градове в България, а също той смята, че ако всичките тези събития във връзка с подготовката не бъдат концентрирани единствено в тесни жанрове, има едно по-голямо разнообразие от проекти, участия. Шансът се увеличава. Става по-голям шанс, да. Добре, казвате, че сте работили с деца. Кое е главното предизвикателство в едно такова начинание да работиш с деца? Mostly we work with kids, and what is the biggest challenge working with kids? I'm sure you have different challenges to I do. My challenge is the language. No, I don't think it's a challenge. I don't think I look on it as a challenge, really. I think it's so interesting to present children with an idea and give them that freedom to do something which they wouldn't normally do. And I think once a child that's been involved with one of our projects, once they kind of taste that freedom that you can get from doing art, it kind of motivates them to do more and more and more elsewhere, and that's always a good thing. Стюарт казва, че за него предизвикателство е по-скоро български език, за да работи. За друго предизвикателство няма. Има известно право, да. Той казва, че когато дадеш на детето свобода да прави нещо, което обикновено в ежедневието не го прави толкова често, това е достатъчно да има добър резултат. Добре, за финал, преди да ви отправя една покана при всякаква ваша такава инициатива да заповядате, да ни гостувате, за да оповестим за нея, пожеланията ви в крайна сметка към слушателите на Радио Пловдив и в частност на Клуб Неделя. Моите пожелания са: слушайте Радио Пловдив, защото той е една много добра платформа да бъдат чути и да се узнаят много неща. What is your wish to the listening public? I hope that you enjoy the rest of your weekend, and that it stops raining. Yeah, it's good. Стюарт казва: наслаждавайте се на остатъка от уикенда и се надяваме скоро да спре да вали. Ще спре? Кажи му, че ще спре. Аз му обещавам, че ще спре да вали. Благодаря ви много за това участие. Това бяха Мария Ризова и Стюарт Макалок за техния така интересен проект Гласове. Успех още веднъж на този проект и надявам се, че ще имаме още поводи да се видим в 6-то студио на Радио Пловдив. Клуб Неделя продължава. Останете с нас.